Здравейте! Последните 6-7 месеца свалих 20 кг и сега ще ви покажа моята тайна. Именно протеинови шишчета, не знам дали сте пробвали, обаче са наистина много вкусни и сваляте много бързо килограми с тях. Трябва да ви 2 балончета, протеинови, разбира се. Но надуваме ги и двете, защото така е по-лесно. Още малко мисля, че трябва. Обаче знаете ли, 2 са твърде много калории, това е едното. Го пускаме така и другото го завръзваме. Готово е. Взимаме едно шишче и разбира се трябва да вкараме шишчето в протеиновото балонче. Броим 3, 1, 2, 3 и мисля, че сме готови. С едната страна, разбира се, трябва да успеем да го вкараме от другата. Ето така, много лекичко, слагаме си пръстите, натискаме и сме готови. Протеиново балонче, наистина много малко калории. Хапваме си, но не цялото, че може да се издуеме така, все пак доста е големичко. Трябва да внимаваме. За още такива вкусни рецепти последвайте Магика. Чао, чао!